Ето, един прави вълни, друг прави кораби, трети прави не знам какво, чайки, делфини и така нататък. Избирате си цвят, какъвто ви харесва. Ето тук това, което сме приготвили в синото. Розовичко. Не, то са рошерия. Ама иди да видиш сега зад стъклото, вижда ли се това, което си... Така, слагаме и тук, това е суворото. Тук на снима, там на снима да мете. Смейте така, че има разливайте. Така, не дей да творчески... Сега това ще го прибера. По принцип трябва да прикрепим конци на основата, това е основата, с вътъка, това е случайния вътък. За целта, вижте как минава, едно отгоре, едно отдолу. Да. Помагаме се с педалите. С лявата страна ще започне, с тези навътре, да може да си вътре педалите. Значи с левия крак, сега, трябва да си първи и втория педал по средата едновременно на двата дете такова. А, така. И силно. Силно, силно го усети. Колко по-силно, тук се отваря един процек, през който трябва да мине сувалката. Отпускаме си малко конец и мятате оттам сувалката да излезе от тази страна. А като свърши това събитие, това къде ще бъде изложено? Това в страницата ще го публикуваме. Всеки, който го сподели на страната си, ще участва в тонбола и може да го спечели. Тук оставяме една чердина, тя е необходима, за да се получи дебелината на чердата в този конец и да ходи и така. Да. Сега сменяте кръката и както е конец, сменяте с другия крак, другите два педала. Да, точно така. Вижте ли как се кръстосаха в принципите? Да. И сега набивате с това е бърдо. Това ще ще го вземе за бърдо. С удар, силно, смело. Да. И сега обратно. А, не е необходимо да се прави. То нали тук го правят педали? Това го правят педалите. Това е единствено на хоризонталния стан. Това е хоризонталния стан. Чакай, не дей, не дей. Хлаба го правя. Иначе, когато се става това, смеяте кръка да се затегне това. И не бива. Цвети, това е по-лесно от гоблен, като гледам. Ами, зависи. Има чердите, които се правят точно като гоблен. Да, не, не, да, не говорим за тази, която е момента. А тази е възможно най-лесната, когато дори грешка да се направи, тя става Миличе, като ефект. Да. Та, а откъде е конеца? Аз с него това. Това си мога и да стане обратно. Иначе ще се разпече. Да, може да. Иска да е такива работи да стана. Разбираш? Това е арт. Това е арт. Ние не сме по клас. Аз съм. Набивай. Чакай, ще ти дръжим от това. Чакай, тя не даде там. Сменяте търпа. В принцип има един е такъв ефект, който се прави с едно амунистическо естество. Като се прокара конеца и започвате и тези линички да ги вадите. Да се нанизват тук на... За станат с почилка, примерно. Да, да станат по-бързо. Да тисни то с крак левия, тук е конеца. Да, да снимам. Да, но не да слите си. Да, така е лисно. Бе, трябваше повече доста. А ние всъщност тук има доста дръпни там. Дърпат. Ай, да сега там прави си арт. А тук е виси. Така на няколко дни. Това е нещо много интересно, мамо. Ами, той е много труден адрес, защото Батенберг е една лукса от среща. Ема нищо. Ама да, тук написахме центъра и не излезе това за мен. Също това е от мене. Добре. Браво. Дай на детето. Възможност. Знаеш ли, мамо, какво е това? Това, мамо, е стан. Ето сега, ето сега, написвате си имената. Въдностана. Който ми спечели паното след
тези нужди. Ще получа и този списък, просто да знае кои са авторите, кои са покачите, да. И виж сега ще обяснят как. Просто много развълнувани бяха минавали. Просто да го споделиш страх. Да го качат на събитието. Може да се да. Аз ще пробвам само един ред. Слушам по нея, ще ви да го сменя. Не смене. Не бързи хората. Въпросите да виж какво е. Дале, лягте, да, да. Моята баба имаше, но беше цяла, в цяла стая. Да, значи нашите са оптимизирани вътре и да големите. Този малки дам е друга. Може той се стоеше в цяла стая, си го спомням и течеше червите. Средата някъде. Да. И на море. Аз си го спомням. Течеше червите на него. Беше голямо нещо. Не е така. То като се понатъчи малко, се понадиваме корзнот. Оптимизирал по-сърно. Но тя няма къде да е. Виждала така, че много се радвам. Те не ги учат виж. Не, няма и къде да пробиете. Имаш, по наше време. Така, всичко може да хапаме. И аз той да гледаш какво ще стане. Сменете да смени. Обаче, сменя обратно обърнат. Двата крака. Двата педал. Двата педал. Аз слушах внимателно. Да, и набирам. Силно, със угъл. Е така. Защо ми избивам ли? Виж сега малко. Да се разменят са. Разменят. С педала се разменят момчетата. И минава конеца. И пак се разменят. И пак минава конеца. Естествено, то си има... Иди, нали сме да ги не стави черви, деца мама ги е сложила да се търкаме краката пред... пред малко плънка. Сещаш ли са? Една старата черви, де се търкаме ключетата на нея. Пред малко плънка. Да влезе в историята. Някъде не е преди отвънка. Да, е. Сега, като се проберем, ще я видиш, тя е такава. Сега аз малко ще принесам. Може, може. Нямам време, ще да потъка малко. Искаш ли ми? Да пътнеш. Нарича се тър. Тя няма си им педалите наши. Ще на малко да отдай две ритъчки. Да. Да. Да, печати. Можете ли? Да, добре. Следното тачанието да тачем. Да. Сега. Сядай тук, ама колкото можеш по-напред. Защото отключените са мъничките, няма да се дали. Ръчишките са мънички и няма да стигат до това. Обаче аз ще ти помагам. Да. Така, сега там ще трябва хора бъдеството. Сега. Аз ще натисна ето това. И се отвориха конците, тя ли? Така, виждаш ли, тук става една дупчица. И през нея трябва да хванеш тази, това се казва сувалка, и да я върлиш да мине ей така и да излезе от другия край. Аз ще помогна първия път. Ей така.